Ето с господин Бабърков, тук що подавахме сигнал за човека, който изхвърли боклуците, и от полицията в Хисаря реагираха, защото с 112 като подадеш сигнал, звънаха ми от мобилния номер на районното в Хисаря, помолиха за координати, по Viber им пуснах координатите и буквално няма за 10 минути. Няма и 10 минути, цъфнаха тук на линия, извадиха лицето на човека, защото подадах номера на ремаркето и номера на колата и ме питаха това ли беше човек, аз просто от дрона им показах видеото и се зарадваха и казаха, да, сега се ориентирахме, разбрахме къде какво, може да ходим да го потърсим човека и сега вече ще действат. Пазим материалите, ако има нужда от нещо, действаме. Така се работи на терен.